Добър вечер на всички! Виждате ли ме, чувате ли ме? Радвам се, че сме заедно тази вечер в една интересна среща, в едно събитие, което е свързано с отношенията. Дайте ми знак. Да, виждаме и чуваме. Благодаря. Юлиана, благодаря. Можете да напишете в чата, докато се събираме, откъде сте, от коя част на България, на света. Добър вечер, добър ден, ако е за някой пък добър ден и се намира в другия край на света. Привет, привет на всички. Аз ще поглеждам страни понякога, защото тук е мой чат отстрани. Той е изнесен, затова да знаете, че понякога вниманието ми ще бъде насочено на там, към вашите коментари. Събираме се бавно и полека. Здравейте, здравейте на всички. Дайте знак, че всичко е наред. Откъде сте? От коя част на България, на света? Днес ще си говорим за неща, които засягат всеки човек. И докато се събираме, и докато уточните, и докато видите откъде можете да поставяте вашите съобщения в чата, аз ще разкажа защо сме се събрали днес, за да ви разкажа за трите знака, по които можете да разпознаете, че връзката ви не ви дава сила, а ви изтощава. Ще разберете защо хората, които обичаме, понякога се превръщат в източник на болка и как може да излезем от тези отношения без обвинения, без страхове, да напуснем този кръг, без да напускаме любимия си човек. Тук искам да уточня, че не говорим за разрушаване на връзки, напротив, говорим за ситуации, в които добър вечер на всички. Виждам, че има хора с камери. Супер! Нека се виждаме, нека се заявим. Откъде сте, от кой край на света? Пишете в чата, за да видя, че всичко е наред. Днес също ще направим и кратка практика, защото аз като цяло съм практик в моята работа, която е терапевтична. Аз се докосвам до хората, до техните вътрешни светове, до същността им, за да осъзнаят и да разберат какво се случва в техния вътрешен свят. Чрез тази практика вие ще видите вътрешността на вашите отношения, така както ги усеща вашето сърце. Тоест, нещата, които виждате и случвате, те са ваши, те живеят вътре във вас и ще им дадем поле и пространство да се изявят, да излязат, да ги видите, за да имате представа с какво ще работите. Ако искате да продължите да работите в тази тема, във връзка с отношенията, ако искате да задълбаете още в интереса си в тая тема, ако искате да се развиете в тая тема, наречена отношение, тя е многостранна, многопластова и ще ви даде много вътрешно полезно усещане като цяло. Вътрешността на отношенията е една част от мен, която е доста творческа и доста любопитна за всеки, който иска и търси това, което открива в отношенията. Аз създадах една интересна програма, терапевтична, която всъщност е пътя към осъзната, здрава, подкрепяща връзка с партньора, с децата, с колегите, с родители и с приятели. Идеята на днешната среща е да търсиме и да виждаме отношения и какво се случва в тези отношения. Вероятно много от вас вече са се опитвали да променят начина, по който се случват отношенията им. Може би сте чели книги, гледали сте видеа, ходили сте на консултации или просто сте си обещавали този път ще бъде различно. И въпреки това, нещата пак се връщат по стария начин. Тоест, търсили сте нови възможности, разбира се. Позволете ми да ви кажа нещо важно. Вие не сте виновни. Когато сме вътре в една връзка, е трудно да видим какво наистина се случва. Системата на отношенията е сложна и ние често се научаваме да търпим, да се оправдаваме, да се надяваме. Днес ще внесем яснота с прости думи и разбираеми примери, за да видите какво наистина стои зад болката във връзките ни. Много често
освен страната на приятните емоции, ние оставаме с един послевкус по време на отношенията си. Именно това днес ще видим защо и как е заложено вътре в нас. Ако досега сте се притеснявали, че разбирането на сложната динамика в отношенията е само за психолози или че промяната е прекалено трудна, днес ще видите, че не е така. Ще ви покажа как с няколко ясни стъпки и малко осъзнаване можете да започнете да виждате моделите, които се повтарят и да ги променяте. Това е най-важното всъщност, да намерите ново начало, осъзнато начало. Чуваме ли се добре? Всичко ли е наред? Не виждам вашите съобщения, откъде сте, от коя част на страната или на света сте. Да не би на мен да ми избяга от чата. Да, здравей, Павлинка ми пише тук. Радвам се, че има хора, които се познаваме. Деси ме чува. Чудесно. Добре. Не е нужно да знаете да сте емоционално перфектни или да имате специални знания. Достатъчно е да сте отворени, да погледнете навътре, да чуете какво ви казва собственото ви сърце. Всичко останало ще направим заедно стъпка по стъпка. Знам, че е много трудно това да се изрази в ежедневието и да се внесе в практиката на връзките. Но има много често фрази, които сме чували. Всички връзки са трудни, трябва да търпиш, ако искаш да има мир. Това са убеждения, които ни държат в капан, карайки ни да вярваме, че болката е нормална част от любовта. Ето, още хора се присъединяват. Ние вече си говориме за взаимоотношенията, за трудността в тези взаимоотношения. Добре дошли! Радвам се, че сте тук. Поздрави! Добре заварили! Познаваме се лично с Юлиана. Радвам се, че си тук сред нас. Да, също. Истината всъщност, че този капан не е любов, а емоционална зависимост, прикрита като грижа или като дълг. Това много често нас ни обърква като хора, защото виждаме загрижеността, дълга на другия и на себе си и им слагаме този етикет или това отношение към другия. Някои хора дори ще ви убеждават, че трябва да дадете още малко, да се жертвате още или да се промените заради другия. Аз съм тук, за да ви кажа, че не е нужно да страдате, за да имате връзка. И днес ще ви покажа, че можете да излезете от този модел с разбиране, не с борба. Вероятно вече сте си мислили, че някои хора около вас наистина се възползват от добрината ви и сте напълно прави. Има хора, които не търсят равнопоставена връзка, а някой, който да носи тежестта вместо тях. За съжаление, в моята практика аз виждам все по-често, все повече такива случаи. Това е инспирирано и от моделите в обществото, това е инспирирано и от нашите вътрешни усещания и малко от бягането ни от отговорност. Обичаме да я прехвърляме на някой друг. Ние тук в нашата част на света имаме такъв тип жертвено отношение, но това се осъзнава в процеса, случва се промяната и човек наистина се освобождава от това си усещане. Има хора, както казах, които не търсят равнопоставена връзка, а някой, който може да носи тежестта вместо тях. Те не се променят, защото така е удобно. Докато продължава това и от двете страни, това е взаимен процес. Тоест, ние се съгласяваме това да се случи. Аз съм тук, за да помогна да разберете защо това се случва и как можете да излезете от този сценарий без да се обвинявате. Моята цел е не да посочвам виновни, а да ви покажа пътя обратно към себе си, защото когато вие сте добре, отношенията ви също започват да се подреждат. И това е едно от веруето и един от принципите ми в моята работа. За мен главна задача е не хората да унищожават връзките си и да отидат със същите принципи, убеждения и вярвания, със същите сценарии в нова връзка и после да се чудят защо така се случва, а напротив, да излязат здрави личности в момента, в който са
за да продължат по пътя си като здрави, зрели хора. И ето какво казват статистиките. Може би 80% от хората се намират или са се докосвали до токсични връзки. Тоест, всеки трети човек, за съжаление, е преживял някаква форма на насилие, физическо, сексуално, психологическо. И тук говорим не само за интимните отношения. Тук говорим въобще за взаимовръзките. Връзката човек-човек. Това може да е родител-дете, дете-родител, може да бъде колега и колега, може да бъде подчинен и работодател. Във всичките форми и аспекти на човешките отношения. Когато нямаме равноценен обмен, всеки един от нас се чувства изстрадал, чувства се в нещо, което му отнема енергията и силите, а не точно обратното да го зарежда. Особено тревожно е, че психологическите и емоционални форми на насилие, като контрол, унижение, газлайтинг, често остават невидими, ненаказани, въпреки че разрушават психическото здраве и самоуважението на човека. Тези данни ясно показват нуждата от повече осъзнатост, подкрепа, превенция. Именно за това говорим днес в уебинара вътрешността на отношенията и въобще в програмата, която аз съм съставила вътрешността на отношенията. Днес за това ще си говорим малко по-късно. Той не е на дневен ред, който иска, може да му разкажа на края на нашата среща. Преди да продължим, искам да ви кажа, че този уебинар е създаден за два типа хора. Това беше моята насока и моята цел да достигна до тези хора, за да могат те да видят какво се случва в техния свят и в техния живот, за да разберат дали искат промяна или не искат такава. Първият тип хора са тези, които усещат, че нещо в отношенията им не е както трябва, че дават твърде много, но не получават същото в замяна. Ето това, което споменах по-рано за равноценния обмен. Те искат да разберат защо се случва това и как могат да излязат от болката без да губят себе си. Вторият тип хора са тези, които вече са осъзнали своите модели, но искат да ги променят на практика, да изградят отношения, в които има баланс, уважение и спокойствие. Напишете ми единичка, ако се чувствате от първия тип, и двойка, ако се чувствате от втория тип. От кой тип се чувствате вие? Единичка или двойка? Вие сте от тези, които усещат, че нещо в отношенията им не е както трябва, че дават твърде много и не се получават в замяна, защото това се случва отново и болката се повтаря и така губят себе си. Или сте от втория тип, които са се осъзнали, знаете своите модели. Дей се пише едно. Добре, има двойки. Чудесно, има хора, които са се осъзнали своите модели, искат да ги променят, да изградят нов тип отношения. Евелин също. Добре, радвам се, че днес в групата има мъже. Аз също работи освен с дами, работи в кабинета си с много господа, които също се докосват до този тип отношения. За съжаление, психологическият тормоз не е никак малък в днешно време и мъжете, мога да кажа с ръка на сърцето, че също са потърпевши, т.е. потърпевша е двойката. Юлиана казва, че е осъзната. Радвам се, че има толкова много осъзнати хора. Винаги съм обичала да общувам и да работя с хора, които са осъзнати, знаят какво искат и къде искат да бъдат. Но без значение от кой тип принадлежите. Ако искате повече яснота, свобода, здрави връзки, този вебинар ще е точно за вас. Защото истинската близост не изтощава. Тя зарежда. Ако успея да ви покажа, че разбирането на вътрешността, на динамиката в отношенията е ключът към свободата и спокойствието, тогава всичко останало ще започне да се подрежда. Ще осъзнаете, че не е нужно да чакате другия да се промени, което в много случаи чакаме и губим времето си именно тогава, когато ние се нагласиме, а той да се промени. Т.е. фокуса излиза извън нас и ние започваме да виждаме и да искаме от някой друг да направи нещо, за да бъдем ние щастливи, спокойни, осъзнати, балансирани във връзката,
ключа е точно обратното. Ние да вземем контрола за себе си и за собствения си живот. Другите за сега ще ги оставяме така. Няма да ги променяме. Ще променяме себе си, защото промяната става отвътре. Още днес. Когато разберете как работят емоциите, границите и привързаността, страха, вината, объркването, започват да се разсейват. Останете с мен до края, защото не само ще видите трите знака, или така наречените сега вече много често червени флагове в взаимоотношенията. Все повече хора дават тази прекрасна метафора за отношенията, кога тези червени флагове започват да се вдигат и кога всъщност ги вдигаме. Това ще видим през една много, много полезна практика тази вечер. Че една връзка е токсична, но и ще получите практичен инструмент, с който да проверите вътрешността на собствените си отношения. Подготвила съм ви, освен тези трите знака, ако останете с мен до края, един бонус знак, който е допълнителен, който също ще подпомогне за рефлексията във вашите отношения, т.е. да наблюдавате какво се случва и дали го има това, което днес си говориме, и именно за токсичността в връзката. Тази прекрасна метафора за това как може да отровиме живота си по този начин. Коя съм аз? За тези, които не ме познават, за радост, тук в чата в групата има хора, които ме познават, може би с които са работили с мен. Радвам се, че сте днес с мен. Имам нужда от вашата подкрепа. Отдавна не съм излизала за уебинари, отдавна не съм правила събития и в моя живот се случиха различни неща, но оставям това на страна. Сега се връщаме отново към вас. Радвам се, че съм сред вас и мога да ви дам стойност. Надявам се да усетите това, което искам да ви дам. Тук искате спокойни, истински отношения. Такива, в които не се борите за внимание, а се чувствате видени, уважавани в тези отношения. Искате да знаете как да поставяте граници без вина, да обичате без страх. Искам да ви кажа нещо важно. Вие сте на правилното място. Аз съм Павлина Стоянова, психолог и създател на студио за вътрешна трансформация InSoul, и моята мисия е да помагам на хората да разпознават вътрешните си блокажи и да ги превръщат в сила и в ресурс. Това, което виждате на слайда, е една малка част от нещата, които съм направила. За мен в моята работа аз работя с различни инструменти, но едното от нещата, които направих, е системата генератори и терапевтичната игра Бъди щастлив. Смея да кажа, че още преди повече от 5 години създадох първия фестивал в България за трансформационни игри и сесии. Сега виждам, че колеги го правят, много им се радвам. Но преди да продължим, искам да ви задам един въпрос. Колко пъти сте оставили в отношения, за които вътрешно сте знаели, че не ви носят добро? Веднъж, 2 пъти, 3 пъти? Никога? Колко пъти сте оставили в отношения, за които вярвате вътрешно и сте знаели, че не ви носят добро? Колко пъти сте се жертвали? За щастие никога, пише Деси. Има хора тук, които 2 пъти, Юлиана. Има хора, които имат богат опит наистина. Да, в отношенията си. Има и такива, които могат да ни споделят опит. Как се случи така, никога да не попадне в такива отношения. Това също е прекрасно. Дано да имаме възможност и да чуеме това. Добре. Този въпрос наистина е важен, защото именно в отговора му се крие причината за днешната ни среща. Вие самите виждате, че сте се докоснали до такъв тип отношения, независимо къде. Тук не говорим само за интимни отношения, тук говорим за отношения, които не са пълноценни в различните сфери от живота ни, с различните тип роли, в които влизаме. Ще направим първата крачка и ще видим разбирането за вътрешната динамика в отношенията.
Промяната започва с осъзнаване. Така, понякога най-голямата любов е тази, която ти позволява да бъдеш свободен. В този ред на мисли като психолог и хипнотерапевт през годините съм работила с десетки хора, които външно изглеждат силни и успешни, но вътре в себе си са доста чупливи, изтощени, под напрежение, не разбират, с трудни връзки. Не съм човек, който говори от теория или от клишета. Говоря наистина от реален опит, като както личен, така и професионален. Създадох авторската програма "Вътрешността на отношенията", защото знам колко е трудно да намериш баланс между любов, близост и свобода, а понякога тук в тези категории се добавят работа, деца и различните други роли. Връзка или взаимоотношение е динамичен двупосочен процес между двама и повече хора, в които обменът на емоции, ресурси и подкрепа се осъществява в контекста на индивидуалните нужди, очаквания и граници. Тук ви цитирам едно определение, което говори много за това какво са връзките. Те са какво? Динамичен двупосочен процес. Ето думата, която аз обожавам в моята практика, когато става въпрос за връзките. Питам ги хората: а има ли равноценен обмен? И много хора казват така: има обмен, но дали е равноценен, не можем да разберем. Ето за това аз съм тук с вас, за да сложим всичко на масата във вашите отношения и да видим какво именно се случва там. Искам да ви покажа, че всеки може да изгради здрави отношения без вина, без страх, без борба за внимание. Борбата за внимание е едно от нещата, които във връзката много може да изтощава. За да бъдем видяни, за да бъдем усетени от другия, ние предизвикваме, теглим вниманието към себе си. Много често, когато нямаме фокус, добър фокус никъде другаде, или в себе си, ние започваме да теглиме отвън различното внимание. Или на деца, или на родител. Много често това казвам в отношение, когато има токсичност между родител и дете. Ние вече пораснали деца с по-възрастни родители, които търсят нашето внимание. Ето това е момент да видите как действа този процес. Дали давате твърде много, дали изискват от вас твърде много, дали ви карат да се чувствате виновни, какво се случва именно там. Нека ви споделя нещо лично. Преди години аз самата не разбирах защо се оказвам в отношения, в които давам всичко, а се чувствам все по-празна. Не говоря тук за интимни отношения, слава Богу, при мен там са били различни вариации на случвания, но слава Богу, също се чувствам щастлива и любима жена. От гледна точка на другите отношения, от гледна точка на колегиалност, на приятелства, където и да дори в отношение родител-дете. Опитвах се да бъда търпелива, разбираща, силна, така както са ме учили. Но колкото повече се стараех, толкова повече губих себе си. Дори да си призная, се прибирах у дома при любимите си хора с това изтощение. Защото когато си давал, ти се изчерпваш, нямаш ресурс, не можеш да си вземеш такъв, за съжаление. И колкото повече се стараех, толкова повече губих себе си. Живеех в постоянно объркане. Мислех, че проблема е в мен. Знаете го това. Когато ние се обвиняваме, в нас започват да идват едни такива мисли. Идват такива мисли, които започват да се въртят, да кръжат като малки насекоми, които пречат, но ни връщат обратно към тази ситуация, която е натоварваща, която е токсична, която е излишна, която е неизказана, която е премълчана. И това отново и отново ни връща. Ето Юлиана казва: тогава, ако включим работните отношения, можем да повишиме бройката. Разбира се, отношенията не са само интимни. Отношенията са, когато вие започнете да работите със себе си, тези модели, които усвоявате в терапия, ще ви прилагате във всяка една сфера от живота си. Прекрасно работи. Когато човек е осъзнат, идва
създава едни нови модели, вижда старите си модели, създава нови модели и започва да живее по нов начин, не само в една сфера от живота си, не само в интимността, ами и навсякъде другаде. Днес в кабинета ми имах такава двойка, която работихме заедно и вътрешността на отношенията им говореше именно за това. Но да не се отклоняваме в темата, още да задълбаваме, ще се върна, ще се фокусирам точно тук. Напиши ми думата връзка, ако и вие сте били. Напишете думата връзка, ако и вие сте били на това място. Ако сте си мислили, проблемът е в мен, не съм достатъчна, просто още малко трябва да се постарая или да потърпя. Просто напишете думата връзка. Добре. Връзка. Добре. Били сте там. Точно така. И тогава започнах да уча, да наблюдавам, да изследвам вътрешността на отношенията. Онова невидимо поле между двама души или група хора. Повярвайте ми, много хора се бъркат, че отношенията са само тет-а-тет. Аз и ти. Но има един друг отношение. Аз и другите. Много често деца в кабинета ми идват именно с такава заявка. Аз не съм приет от моите съученици. Или аз съм еди си какво от моите ученици. Там различна форма на насилие. Сега има много такива отношения, за съжаление, между младите хора, игнориране и други подобни. Това също е част от темата токсичност в отношенията. Как сме аз и групата, как сме аз и другия. Където всъщност всичко се ражда, и любовта, и болката. Открих, че промяната не идва когато обвиняваме или чакаме другия, а когато започнем да лекуваме себе си. Днес работя с хора, които минават по същия път и им помагам да се върнат към своята сила, яснота, способност да обичат без да страдат. И искам да ви покажа, че това е възможно за всеки. Щом аз успях да променя себе си и начина, по който обичам, значи и вие можете. Постижимо е. Възможно е. Може би и вие сте имали преживявания подобни, да се раздавате във връзките, да правите всичко възможно, но да не получавате нищо в замяна или само малки къщета, колкото да ви държат в тази връзка. Имайте предвид, че това също е стратегия. Хората, които не дават, ако не дават, връзката почти винаги се разпада. Може да си тръгнем с неприятен вкус, но връзката се разпада в един момент. Но тези, които дават, но дават по-малко, а очакват много в замяна, те държат една такава връзка и тя създава изключително много високо напрежение, огромно напрежение. И ако е бомба, избухва понякога в неприятна посока. Да погледна в чата. Да, добре, продължаваме натам. Може би сте се опитвали да оправите отношенията, да говорите, да разбирате, да дадете още малко или пък не се е получавало. Истината е, че това се случва на много хора, просто защото никой не ни учи как да изграждаме здрави емоционални връзки. И това е самата истина. Има училище за всичко, но как да създаваме емоционални връзки, здрави емоционални връзки, за това, за съжаление, се учиме сами през различни семинари, през различни срещи и слава Богу, че тази тема започна да се развива и разширява все повече, за да могат все повече хора да се докосват. Това е част и от моята мисия, именно за това правя тези отворени събития. Но само съзнание не е достатъчно. Трябва и модел, в който да се променяме. Представете си, че отутре можете да общувате без страх, без вина, без нуждата постоянно да доказвате любовта си. Това е началото на свободата. Нека да ви разкажа няколко истории. При мен дойде човек, няма да давам имена и да определям хората, защото едно от правилата в моята работа е конфиденциалността и това, което се случва в моя кабинет, остава там, но имам
тяхното разрешение да разкажа за случаите, които са били, за да може повече хора да усетят през какво са преминали. Този човек дойде, защото привличаше партньори, които точно когато връзката се задълбочаваше, те се отдалечаваха. Той се обвиняваше, не беше достатъчен. Това бяха думи, изрази от рода не ме обичат правилно, аз не мога да обичам правилно. Тоест едни такива мисли, които са толкова тежки, че тежат в душата на човека и това може да допринесе за тегавите, за трудните отношения не само с другия, ами и самия себе си. След като започнахме да работим заедно, открихме, че проблемът не е в любовта, а в страха да не бъде отхвърлен. С няколко практики от програмата Вътрешността на усещанията, той започна ясно да вижда стария сценарий и да го прекъсва. Днес вече има спокойна, здрава връзка, в която може да види себе си, да бъде себе си, без напрежение, без вина, без нуждата да се доказва. А друг човек, ето това е другия случай, за който искам да разкажа, дойде при мен след раздяла и ми каза: не искам нова връзка, искам да разбера защо все попадам на едно и също. Това е една много честа заявка в мой кабинет, когато поредната, 1, 2, 3 взаимоотношения, и то пак казвам, не е само интимни, а всякакъв род отношения, като човек започне да говори, се отварят различните му роли и го виждаме, че той функционира неправилно или дисфункционално в доста от сферите на живота си. И там навсякъде се чува едно и също. Не разбирам защо е едно и също. Не разбирам. След 5 сесии на програмата той сподели, че за първи път от години усеща мир вътре в себе си. Не защото е намерил някой нов, а защото е намерил себе си. И това е силата на осъзнаването, когато промениш вътрешността, когато разбереш вътрешността. Всичко отвън започва да се подрежда. Защото вината не е доказателство за любов. Тя е сигнал, че си загубил себе си. Най-трудните знаци или трите знака, трите флага, по които можем да разберем една връзка, че една връзка ни разрушава отвътре, така наречените червени флагове, които често пренебрегваме. Това е особеност на хората, които се питат след като всичко приключи, защо на мен и защо отново попадам в тези отношения, е защото пренебрегваме тези червени флагове, които ни казват: внимавай, внимавай. Но именно чрез тях забелязваме, че в взаимоотношенията има нарушен обмен. Ще отговорим на тези 3 въпроса именно днес. Защо постоянно се чувствам виновен или объркан, дори когато не съм направил нещо лошо? Как да разбера кога границите ми се прекрачват? Как да ги защитя без да нараня другия? Защо след моменти на близост идва студенина и как този емоционален цикъл ме задържа в болката? Ще разгледаме всеки знак по-отделно с примери, емоции, осъзнавания и ще се опитаме да погледнем на тези знаци точно като пътни знаци, които да ни подсказват какво се случва в нашите взаимоотношения. Пак казвам, не само интимни, тук говорим за всички